Приятели, в момента съм с Киро Чуканов, с който ми се иска да продължа един разговор, който вода включително и в контракоментарите за неотдавнашното събитие в Европейския парламент, при което събитие по-скоро беше дадено началото, нека го кажем така, началото на наказателна процедура по член 7 срещу Орбан благодарение на един доклад, който беше написан срещу него. Личното ми мнение е, че това е непремерено политическо действие, което може да има обратен ефект и ако приемем критиките срещу Орбан за верни, може дори да има негативен ефект, т.е. да го превърне него в герой. По-категоричните критици на това поведение го определят като, как да го кажа, като двоен стандарт. Доколкото разбирам, Киро е сред тези хора, които считат това за точно такова двойно стандартно действие. Защо смяташ, че това е така? Поради няколко много очевидни причини, които са всъщност в различни сфери, но са много тясно свързани. И част от тях всъщност ни засягат много пряко нас, българите. Първо да кажем чисто технически един момент, нали? Тази процедура предварително е ясно, че няма да се състои по член 7. По който е предвидено на страна членка да бъде отнето правото на глас. По съвсем аналогични причини с Полша по-рано през годината, когато Унгария всъщност направи услуга, сега поляците връщат жеста. Полша, защото една друга държава членка абсолютно достатъчна, за да блокира цялата процедура, като наложи вето. Припомни все пак, кой жест, коя услуга връщат поляците? Беше в до някъде сходна, но имаше разлика във връзка с особено спорните действия на полското правителство, във връзка с правосъдието, подчиняването на съда, което нали, мнозинството в Европейския парламент окачестви като нещо недопустимо и съвместимо с правилата и ценностите на Европейския съюз, за което, нали, формално, вероятно, има право, както и за редица от поточките в доклада спрямо Орбан. Там пак става дума за зависимост на институции, на поставяне под зависимост на съда, за корупция, хронична гран корупция, за сериозни проблеми с правата на човека, с ограничаване на права и дори ликвидиране изобщо на института на неправителствените организации и така нататък. Но защо става дума в крайна сметка за двоен стандарт? И ще за... Според мен най-важното е това, което нас ни засяга пряко, разбира се, но ще започнем може би малко от по-далеч. Не знам дали обърна внимание, дали зрителите ни са обърнали внимание, но за разлика от предишни години, когато наред с всички тези обвинения, които в момента са, нали, срещу Орбан и неговото правителство, липсва една много важна точка. И тя най-малкото не е сериозния акцент. И това е заиграването с Путин. Действително такова нещо има. Доста неща се писаха. Къде са верни, къде не. Това вече може би спорно, но... нека си припомним, че всъщност Германия, която е в момента стожерът на Европейския съюз до голяма степен, гарант на демокрацията, на стабилността, така да кажем, в Съюза, поне формално, е отношението спрямо Путин на правителство и на много влиятелно политико-икономически кръгове в Федералната република е, меко казано, доста спорно. То е прагматично. Прагматично не е задължително, да, окей. Не е задължително да е добре или лошо, но да. В случая, да, може би за определени кръгове е със сигурност прагматично и лукративно, но това със сигурност може би не е много добре за Европа като цяло. Северен поток. Първо, то има Северен поток 1, знаем доста отдавна, преди кризата, знали, с Украина, но Северен поток 2, там този, който се е интересувал, значи има много интересни неща. От една страна има санкции срещу Путин, които, нали, Меркел казва, че са правилни и така нататък. От друга страна
бизнеса, гешефта продължава естествено да си върви. Много интересна подробност, която не знам дали повечето хора знаят, е, че Северен поток 2, този, който е поставен да го движи на, като шеф, като директор, е офицер на Щази, Матиас Варних. Този човек е бил представител на Дрезна банка в Санкт-Петербург, кога се още дори Ленинград, нали, веднага след промените, след рухването на Съветския съюз. И от тогава изградил много тесни връзки, не с кой да е, Путин, който тогава в началото на 90-те години отговаря за външната търговия на града. Ето, обяснимо... Да, не, то е много прагматично. Офицер от КГБ да има връзка с офицер от Щази. Да, ама мислим ли си, че доколкото германско правителство, това няма как да стане без него позволение, нали? Дали си мислим, че Меркел не е запозната много добре с този факт? С ситуацията, да. Да, и на фона на тези обвинения в връзки с Путин, които може и да са така в случая с Орбан, може и да не са така, това... Нали, стои изключително нагло и нелепо. Ето ви първи пример за двоен стандарт. Друг момент е, че трябва да се, нали, отбележи, че много често Унгария се слага непрекъснато в общ кюб с поляците. По отношение на съдебна система, права на човека, всякакви такива ограничения, обаче пък тук има една грамадна отлика и тя е, че полското правителство в Полша като цяло традиционно, особено това правителство на ПИС, е един от най-последователните противници, издържащи фактори до някъде на путинистката агресия в Европа като цяло. И това нещо удобно се пропуска. Както докато Орбан преди се обвиняваше, нали, в връзки с Путин, пък удобно се мълчеше какво правят германците. И наскоро американският президент Тръмп, комуто особено светлината на последните развития, не съм особен фен, трябва да си призная, обаче доста адекватно постави това несъответствие. Нали? Меркел повтаря, Германия повтаря, ние трябва да се противопоставяме единно на заплахите за демокрацията, това число и с Путин. Добре, вие много искате да се противопоставите на Путин, но защо продължавате да бъдете енергийно зависими от него и въртите този грамаден бизнес с него? Но по-важния, много други неща могат да се кажат, разбира се, но по-важният двоен стандарт е, може би не е толкова важен за, примерно, за Унгария и за Германия, обаче за нас е изключително важен. Засяга ситуацията в страната. Значи, човек, който си е направил труда да прочете малко по-подробно въпросния доклад. Да, има го на български, между другото. Да, преведен. Аз ще пусна в коментар под това видео, ще пусна и линк към преведения доклад на въпросната депутатка Зелена. Да. Практически всички точки, засягащи Унгария, засягат и България. В още по-голяма степен, нали? Ако говорим примерно за ниво на свобода на словото, България е така доста водеща в кавички, нали? По отношение на зависимости в съдебната власт, на корупция, всичко тази обвързаност на правителство с наши фирми, с обществени поръчки. Тези неща важат и за България, за правителството на Борисов, в някои отношения наистина важат и в още по-голяма степен. Добре. Мисля, че вчера или онзи ден ли беше, сигурно и ти си я видял и направи впечатление, имаше една статия, ако не се лъжа, в Дневник, думам ти Унгария, усеща и се България, не знам дали се сещаш. Където това нещо се остава. Е хубаво, обаче това е пожелателно мислене. Това, което не искаме си го кажем, т.е. един вид размахвайки тезата на автора, вероятно и на много хора, които се надяват, че е така, че това е предупреждение към всички лоши. Предупреждение към всички лоши, включително с Борисов. Добре, ама все пак трябва да има някакви сериозни намеци за това. Много добре си спомняме какво беше поведението на Юнкер при многобройните му визити тук по време на председателството. Да. Нали така? Този човек, нали, реално, не знам, може би има някаква много висша форма на сарказъм в неговото отношение към Борисов, но Борисов беше даван непрекъснато за пример. Толкова е висока, че има нужда за уловили. И директно имаше едно категорично изказване: в България корупция няма. Да. Той е наистина
не знам, или е напълно неадекватно, или е някаква особена форма на, на сарказъм. Критики по това време сериозни реално нямаше. Докато в момента, и особено Юнкер, реално демонизира Орбан. Да. Не, че няма основателни причини за безпокойство от това, което прави той, но някак си за едни и същи неща Орбан да е архизлодей или голямата заплаха за Европейския съюз, Борисов да е примерен ученик, не знам. Това българи, независимо какви са му политическите убеждения, ако има някакво грам лично и национално достоинство, не знам, не би трябвало да приема такова отношение. И това показва, че да, определено има нещо гнило в сегашния модел на Европейския съюз и това не е от сега. Това е следствие на много дълго развитие. Много се говори, нали, кои са сега на европейските и общо европейските ценности, има ли ги изобщо, нали. Аз мисля, че ги има определено. Защото тези, които се опитват да говорят от името на всички европейски народи, на своите граждани, не е задължително да представляват техните ценности, убеждения и идентичности като цяло. Това е доста противно, защото хората, които най-агресивно атакуват това, което е Орбан, с които имат своите наистина безспорни обективни основания, говорят и в това доклада го има от името на общо европейски ценности. Ама тези общо европейски ценности, които те определено имат предвид, са си техни. Реално, в голяма степен, изцяло да едни левичарски елити. Иска ми се да кажеш малко повече за това, как ги виждаш ти тези левичарски, прокламирани като общо европейски ценности. Ами тези, те по някой път се тотално обвързват и като под общ знаменател се вкарват тотално под идеята за федералистско развитие на Съюза. Тоест, че Съюза ще, Европейския съюз ще се движи към все по-голяма федерализация, към все повече отдаване на власт на институции общи, които са, нали, в Брюксел, изобщо са наднационални, към, нека си го кажем директно, към постепенно ерозиране и отмиране на националните държави. Чакай, в момент, защо смяташ? Което е рамката. Сега ще кажа и какво се има предвид. Посредством какво? Посредством предефиниране. Доста цялостно предефиниране на това, което хората десетилетия или столетия са разбирали като ценности и идентичност. И доста агресивна, позитивна дискриминация към всякакви малцинства. Дали са етнически, най-вече, нали, етнически, но и други. Нещо, което най-малкото няма консенсус в Европа, дали е обща европейска ценност. Да. Напротив, общо европейските ценности, така както най-малкото доскоро мнозинството и в Западна Европа, безспорно мнозинството в Централна Европа ги развива, се опират на християнството, на толерантност. Да, безспорно на толерантност и уважение към личните права, но именно като лични, не като колективни. И тази толерантност в момента се подменя тотално. Също едно такова ключово понятие. Разбира се, тук, тъй като нещата до някъде са схематични от другата страна, аз ги скицирам малко ангро, нещата са, разбира се, доста по-сложни, но този момент го има. Искам се обаче, и извиняваш, не трябва да обвиняваме хората, които застават за Орбан, било в Унгария или някъде другаде, в някакво много голямо неразбиране, защото те не са и длъжни, нали. Когато някой им размахва пръст и този, който размахва с пръст, очевидно прилага двойни стандарти, да, е нормално да има реакция срещу него и още по-голяма консолидация около лидер, безспорен лидер, който обединил мнозинството от населението там, независимо от, така да кажем, доста нелицеприятни страни на неговото управление. И все пак ми се иска да те върна малко някои изречения по-рано. Казваш, от една страна казваш, критичен си, поне по думите ти така съдя, към федерализацията,
от друга страна си критичен и към размиване на националното. Да, защото... Федерализацията не предполага ли обаче, примерно веднага ще дам за пример, щатите не предполага ли една доста висока степен на независимост от централното федерално законодателство, да речем правителство, защото щатите имат много така автономно право всеки един щат да има собствено законодателство, правосъдие и така нататък. Разбираш ли ми въпроса? Да, разбирам, ама тук нещата са обърнати малко. Не знам дали съзнава, защото между другото това дали Европейския съюз, Европейската икономическа общност, изобщо в началото на европейския проект след Втората световна война, без да можем тук да спираме подробно на всички фази, е поставя многократно въпроса дали тази федерализация може да доведе до европейски Съединени щати, да, подолу на САЩ. Ти го знаеш, има и доста неща писани. Да. Въпроса на дълго и на широко. В крайна сметка разбирането е било, че нещата ще бъдат малко по-различни. Ти казваш, че това е по-скоро хубаво, защото да, води до децентрализация. Не крие, че не ми е лесно да направя оценка за или против. А добре, ама имаме ли тази децентрализация в този модел, който в момента функционира или не функционира адекватно? Определено не. Има все по-голяма централизация на власти, правомощия, къде легитимно, къде вече нелегитимно. Да. Органи, които са общи за Съюза, но над национални, и стремеш все повече и повече прерогативите на националните държави да бъдат сведени до минимум. Mm-hmm. Сега трябва да си има предвид, че по договора за Европейския съюз всяка държава се съгласила да си даде част от суверенитета, но никъде не се пише, че това е абсолютно и че ще се върви към ликвидиране реално на формата на национална държава. Защото ако това беше станало, аз много се съмнявам, че щеше да има мнозинство изобщо да бъде подписан този договор. Т.е. нещата са наистина сложни, не са бело-черни, но когато се надяваме, нали, като българи, на това, че тук всичко е развалено, пък всичко в Брюксел функционира прекрасно и те ще ни оправят и винаги ще ни бършат, да не казвам какво, може би трябва да си помислиме, че част от проблемите, които имаме, макар че те повечето си чисто наши български, имат връзка с нещо гнило в механизм горе, при големите шефове, както се изразява Борисов. Аз бих до някъде се пошегувал, обаче може би е точно така, каква е разликата между Борисов и Орбан, нали? Защо Борисов е добър, а Орбан е толкова лош, примерно за един Юнкер. Може би пък и за Меркел, ами може би защото просто Борисов много слуша, както това казвам. И каза, че много слуша големите шефове, както нарича неформално Меркел. Многократно се изразявал по този начин. Добре. Нещата наистина са много тревожни и да, в същото време не лепи. Искаме се тогава да вкараме разговора и в този разговор, да вкараме и малко по-различен контекст. Доколко, ако не за Унгария, то поне за България, можем да говорим за автентичен консерватизъм сега, днес, не в годините след освобождението или в годините между Първата и Втората световна война, да речем. Автентичен консерватизъм, който фактически, де-факто действа в полза на геополитическите интереси на Русия. Автентичен консерватизъм, ми, български, да, имаш предвид, който действа... Примерно в България, да. Доколко е възможно да наричаме консерватори хора, които подкрепят политически идеи, изразяват политически тези, които са де-факто, как се казва, огласени, озвучени и усилени, нали, послания на Кремъл. Разбираш ли ми въпроса? Да, аз разбирам и ще се спра, разбира се, на него, защото той е много важен. Обаче трябва да започнем пак малко по-далече. С борския консерватизъм и най-малкото с политическото му артикулиране има един много основен въпрос и проблем. Тоест нерешен въпрос. И то е, че базата институционална, ментална на комунистическия режим не беше разградена и не беше преодоляна. Даже още повече може да се каже от това, виждаме до някъде степен на реставрация на модели, които може би сме си мислили, че до 10-15 години са безвъзвратно останали. Да, един-два пример, за да ни разберат хората, с които, които ни гледат. Миналото. Примера за, нали, споменахме
по случая с двойния стандарт за ония агент на Щазито, офицер от Щази на Тиза. Не, аз имам примери за в България, какво имаш? Да, сега стигам до това. Момента с лустрацията. Нали се говореше и така от много автентично десни в кавички или не, и то по време на управлението на на нашите, така да се каже, че лустрация няма смисъл от нея. От нашите имаш ли така наречените десни? Не и така наречените не, защото в последно време усещам, че хората са много свърхчувствителни, нали, към критика и тъй нататък, но може и да не са всички без кавички, но да, че би било хубаво, обаче нещата много са се изменили, те хората са възрастни, починали са, папат си пенсията, какво тук ще ги тормозим, толкова колкото и да са причинили щети на населението и на държавата като цяло. Ама се вижда, че картинката е малко по-различна. Значи агентите на държавна сигурност са хора не само много възрастни, ами хора на по 50-60 години в разцвета на силите си и на много важни позиции. Знаем кой ни е министър на отбраната. Агент Иван. Потомствен. И тук не става дума, че просто е даде, той е бил, нали, тъй нататък, ма какво да се направи, той се превъзпитал, разкаял, той е бил винаги естествен, истински български националист и от никакъв комунизъм не се интересува. Сад, дали има нещо вярно в това, ние може само да гадаем, може да гледаме по действия, нали, и зависимост. Не само, че се казва, че няма смисъл от лустрации, вече няма как да случи ми късно, ами съвсем самодоволно се демонстрира един такъв национал-комунистически патос, много типичен за края на 80-те години, между другото. Даже, може би, дори около края на 70-те и началото на 80-те, тоест, около празването на 1300 години България. Те са горди, че са били такива, защото са помагали много, да, са помагали много на народа, на държавата. И то дискурс, между другото, наистина се удря в медийното пространство. С много рядко, с някакъв сериозен отпор. Тоест, това е реставрация на, как го кажа, на ментални модели, които си имат своето политическо и много често чисто финансово отражение. Това се прави изключително нагло при управление не на БСП, нали, формално, на правителство, което се води, то не е елитарно консервативно, но е народняшко консервативно и е патриотично и така нататък. Да, с... Да. Тоест, с разбирам, обединените патриоти. Тоест, политическата база, а до някъде обществена на българския консерватизъм е, за съжаление, спорна, което не отхвърля възможността да има отделни хора, които си имат някакви автентично консервативни разбирания, които се опират на първо място на християнски ценности, на български, трябва да се подчерта, и европейски патриотизъм, не на някакъв край, на, разбира се, шовинизъм, и на разбирането за личната инициатива, за свободата на всеки човек, разбира се. Ако правилно те разбирам, това ще питам, нали, ти знам като въпрос. С държавата. Слагаш знак за равенство между този така наречен патриотизъм, аз го наричам псевдопатриотизъм, и национал-комунизма от късните 70, началото на 90%. Над 90%. Сега има изключение. Някой ще каже, че това се отнася за Каракачанов и за Сидоров почти в пълна степен, но не е точно така с Валери Симеонов. Но може би до някъде да мога да се съглася, но добре, ние си търсиме просто оправдание, че има някакви хубави неща. Да, Симеонов артикулира много ясно антируската... Прекрасно, но Симеонов е в управлението заедно с тях, в политически съюз с тях двамата, и в крайна сметка представлява грубо... И участва в правенето на международната политика. Да, и представлява грубо една трета в крайна сметка. Две трети са много ясно конотирани таки какви са. Да. А по-скоро, ако говорим говори се, че правителството е консервативно през цялото. Според мен, хората, които управляват, грам не ги интересуват никакви дълбоки идейни различия. Просто се възползват от така някои по-кресливи младежи, нали, би ги определил, които искат да легитимират правителството като такова, докато те просто крепят неговата стабилност. Тоест, в този смисъл ти казваш, че не само
така наречения консерватизъм, който се вписва в политическата линия на трите партии от Обединените патриоти. Не, той се вписва само като претенция. Той не се вписва ценностно по никакъв начин. Но и тези хора, които са извън... С Валери Симеонов, макар че за мен това е условно. Но и тези хора, които са извън тази конфигурация, които биха се определили като консерватори, но подкрепят безрезервно това управление. Да, чиято една втора съставна част са тези патриоти. Да. Не, те реално може и да критикуват някакви политики на правителството, да кажем, на финансовия ресор, като не е достатъчно десни, като неща, че има кусури и левичари, и казват това, че няма нищо по-добро. Добре, няма нищо по-добро от това Сидоров да бъде директно в управлението на страната и да говори от негово име, включително в Крим. Не знам дали си го спомнеш. Да, разбира се. Всъщност тези младежи, нали, част от тях ги познавам много добре. Мисля, че повечето хора, които се интересуват, се сещат много добре за кои институти и клубове става дума. Щът-нещът в различна степен легитимират точно този национал-комунизъм като автентичен български консерватизъм. Наскоро, преди няколко дни буквално, Сидоров говореше, виждате ли сега какво става с Орбан, т.е. как спасява, нали, Европа, ние сме с него. Непрекъснато на един дъх повтаря националистите, консерваторите, консерватизма ще стане много силен, ще има консервативна вълна, ще вземе... връх, нали, на следващите евроизбори дори. Този човек не говореше толкова много за консерватизъм до преди години и половина. Не знам дали си спомнеш. Да, разбира се. Но сега се усеща изключително... Той много повече говореше за социализъм тогава. Разбира се. Затова казвам, че най-точното определение на това е национал-комунизъм. Но сега се усеща много явно легитимиран да говори от името на някакъв, може би, български или общо европейски консерватизъм и патриотизъм, но той всъщност е говорител и до сега е бил основно говорител, ако на някакъв патриотизъм или по-скоро национализъм, не на български, а на руския такъв. Категорично, нали, доказано с всичките му действия през последните години. За по-далече, нали, е по-сложно да се връщаме. Последните 4-5 години нещата са пределно ясни. Имаше приказки, че този човек, пък и Каракачанов, като влезе в това управление, по някакъв начин ще се превъзпитат, ще подкрепят Европа, ще отидат към един проевропейски консерватизъм. Нали. По какво личи това? По кое изказване ли тяхно действие на военния министър? Нали, в военната политика, отбранителната, на Сидоров в безкрайните му излияния, по какво личи, че има такава промяна? Аз бих казал по нищо. Лошото е, и пак се връщаме на двойния стандарт, който идва от Брюксел, е, че това се легитимира не само от някакви тук меродавни или не особено индивиди, ами на най-високо ниво. Защото Юнкер идва и ти казва, всичко е наред, всичко е проевропейско, няма корупция, страхотно. Добре, а как все пак да се върнем малко още за Орбан конкретно? Едно от нещата, които знам лично аз от неговата политическа история, е, че той наистина претърпява една метаморфоза от един прозападен... Дълга еволюция. Ами, сега еволюция... Често има положителен смисъл и даже не често. За някои хора може би има, това има предвид. Но като говорим за политика, по-скоро промяната в позицията, нали, не би трябвало да се нарича еволюционен, а по-скоро аз го... Мимикрия, за мен си е мимикрия. Да. Какво имам предвид? Един ярък пример, например, е възстановяване на паметника на жертвите на руските войни, какво беше там в Будапеща. Да. По време на... Значи, по конституция, събитията... унгарски събития, да, 56-та година са революция. Да. Те се определят като революционни, нали. Има едно... Налага се едно мнение... Като контрреволюционни. Да, и налага се едно така мнение напоследък, включително и през негови действия възстановяване на паметника на тези загинали съветски другари, каквото и да било, като към въстание, което е една идея даунгрейдване. Разбираш ли? Ами това може би е следствие от заиграване с Путин, само че
Честно казвам, аз много трудно бих могъл да бъда убеден, че мнозинството от унгарското население, включително това, което подкрепя голямата си степа Орбан, може да се определи като русофилско или... Не, говорим за него конкретно. И въпросът ми беше доколко той е консерватор и доколко не е просто един човек, който наистина заради обвързаност или заради някакви други скрити неясни причини, нали, зависимости, каквото е било, говори по този начин, евроскептично, подлагайки на съмнение устоите на Европейския съюз, начина, базиса върху който е формиран и изграден договора, за който ти говори в началото и така нататък. И на практика по този начин, отново, както и аз в началото ти задавах въпроса, огласявайки, озвучавайки руските постсъветски, а и съветски геополитически тези и доктрина. Да, може да се търси нещо такова, обаче ако се сравни този акт с това, което се случва в България в последно време, нали, нещата са трудно сравними. Пак двоен стандарт. Да не кажем, наистина това е усещане много наситено. Друго, Орбан дали може да се определи в някаква степен за консерватор, друга може би за лъжа консерватор. Според мен ситуацията там е много сложна и може да се определи, и двете мнения може да са в някаква степен легитимни. Най-малкото за разлика, да кажем, от Борисов, Орбан е човек, който има много голямо отношение към политическите идеи като такива. Знаеш, защото ти спомена за дългото му развитие, той започва като един от лидерите на, може би, най-изявения на унгарските студенти, които протестират и участват в свалянето на комунизма в Унгария. А след това Фидес, този съюз на младите демократи, нали, това, тази абревиатура и до сега са преди всичко либерали, така и се определяте, проевропейски, докато се стига до тази метаморфоза. Прекъсна записа, продължаваме от там, където прекъсна, за Орбан и за неговото заявление, да го кажем така, за Европа като християнски клуб и Европейския съюз като християнски клуб, за това, че не може да приемаме безброй много мигранти, които са ни чужди и културно, това е безспорно, че по този начин ще си разводим тотално идентичността. Това е безспорно консервативно говорене и действието в тази посока са до голяма степен такива. Сега има някакви наистина прекалени неща по отношение на мигранти. Знаеш, че имаше момент там, че не е забранено, дори имаше криминализиране това да им се дава храна. Не знам дали си го спомнеш. Това, да, това да. Малко се, дори може би се раздуха повече по медиите, отколкото беше реално, но като цяло, да, най-малкото това, което декларира усилията му, които са в тази посока, са консервативни. Това, което не е консервативно, и пак между другото по един, може би парадоксален, подобен на България начин, а може би не изобщо стран, е, че това, което друго прави той, а т.е. налагане на безпардонна корупция, но обвързване с негови хора, негови фирми на управлението, но налагане на една партокрация, на реално ограничаване до потискане на свободата на словото. Което е прекия паралел с България. Всички тези неща, съжалявам, нали, може би ще разочаровам някои хора, но са авторитарни, да, защото някой каза, че дясното вече не е либерално, трябва по някакъв начин да има авторитет, властта, да се върви към един умерен авторитаризъм. А тези неща, с извинения, не са консервативни. Те се родеят много повече с едни национал-комунистически модели, които, впрочем, също не са били чужди и в Унгария, и в други страни, членки на СИФ и Варшавския договор. Затова ти казах, да, че и двете мнения, Орбан е автентичен консерватор, и Орбан говори за консерватизъм, но прави други неща, имат своето основание. Обаче, нещата не са се черно-бели също. Питам да ти противореча по линия на това, което каза ти, нали, за Европа, която не е, която е по-скоро християнски клуб и която не би трябвало, упростявам и парафразирам думите ти, цитирайки Орбан, да, не би трябвало да е толкова с широко отворени врати към хора с различна култура, с различна религия, с различен етнос, дори ако искаш. И бих казал, че това не е задължително да е консервативно,
и дясно в класическия му смисъл, а по-скоро върви към една друга риторика, която е много по-близо до националистическата. Към расизма отива и нека само да довърша въпроса си, какво точно имам предвид. Първо, моята лична дълбока убеденост е, че либералните ценности, да говорим малко и ние с абстрактни понятия, те не са леви, те са по-скоро класическия либерализъм, е много десен, много близък до десен. И Стефан го води и този разговор, че разликата между класическия либерализъм и консерватизма е много малка. Има и разлика, взето, но е наистина сравнително. Да, сравнително малка, бих казал, в много отношения пренебрежимо малка. И затова бих казал, че това говорене на Орбан срещу, по този начин срещу емигрантите, част от които са напълно възможно са абсолютно справедливо наричани емигранти от една военна Сирия, да речем, или други размирени райони, то по-скоро не е признак на консерватизъм, а е част, именно инструментализирана част от руската пропаганда срещу Европейския съюз. Знаем исторически, още от времето на, дори ако щеш, на Руската империя, през Съветската империя до сегашното, не знам как да го наречем, силна Европа, било то под формата на Обединена, нали, Европейски съюз и така нататък, или като силна Западна Европа, е враг. Тя е опонент на Русия и тя пречи на Русия исторически през вековете. В този смисъл се противопоставям на разбирането, че либерализма, антилибералното говорене на Орбан, е консерватизъм. Според мен не е. Ти хубаво каза за класическия либерализъм. Но къде го има? И че е близък до, че е близък до консерватизъм. Но къде го има? В отделни хора, които се определят като такива, къде го има? Това, което се възприема като либерално, а като мейнстрим наистина в Европейския съюз и щатите също, за съжаление, отдавна много далеч от класическия либерализъм. Това са едни, наистина често, много странни левичарски, наричани също неомарксистски теории. Да, да, това, което ти казах в началото за колективните права. Аз мисля, че и ти, между другото, си съгласен. Хубаво е да го кажем, а това е малко пожелателно мислене. Отношението консерватизъм-национализъм е много сложно в исторически план, защото всъщност първоначално консерватизмът, който е бил преди всичко роялистки, през 19 век се е противопоставил на национализма. Национализъм е бил възприеман за нещо революционно реално. Поначало той е бил и такъв, между другото. Либерализмът всъщност е бил много по-близък до национализма през 19 век. Нещата много постепенно и сложно се обръщат през втората половина на 19 век и началото на 20 век. Когато, още взето, когато повечето хора, като кажат консерватор, всъщност национализъм не е задължително, но патриотизъм да. Любов към родината, обвързане с някаква идентичност, която е местна, но и малко по-широка европейска, християнска, е нещо иманентно присъщо на консерватизм. Иначе бих се съгласил, че всякакви крайни расистски идеологии, шовинистически изстъпления нямат общо с автентичния консерватизм. Затова казвам, че разликата е много тънка. Да, Европа е християнски клуб. Да, ние трябва да имаме разбиране и състрадание към други, а не само към християни, да бъдем наистина търпими към него. Но когато става дума за такива огромни човешки маси, които наистина няма какво да се лъжим, че не е така, застрашават нашата идентичност, нашия начин на живот. Сега хора, които са били последно време в германски големи градове, ако кажа, че не го забелязва, според мен ще излицемерства много сериозно. Аз съм го наблюдавал и преди да започна тази голяма вълна емигрантска. Но това е факт в момента. Тоест, трябва да има все пак едно по-балансирано отношение. Аз това, което си говори с хора, съмишленици или не, до там това е моят основен призив. Добре. Не знам дали разбираш какво искам да ти кажа. А по отношение на Русия, да, със сигурност, така ще го кажа директно, със сигурност това, което в момента се случва с Орбан и от едната страна, която много иска да го накаже, и тези, които подкрепят Орбан, не е добре за единството на Европа и налива директно вода в мелницата на путинистката пропаганда и заобщо целите на Кремъл да разбие обединена Европа. И в този смисъл полезни идиоти по Ленин.
по Ленин или по някой друг нов теоретик, на Кремъл са Орбан, в някаква степен да, но и в още по-голяма степен бих казал този двоен стандарт, който се налага в Европейския съюз, който отблъсква хората реално и наистина започва да ги тласка към доста опасни идеи, като примерно излизане от Европейския съюз. Орбан за това нещо не е говорил, за разлика от други, между другото. За излизане от Европейския съюз. Да, не е говорил за това реално и не го е поставил никога като реалност. Под някой друг визираш Фараш, примерно британеца, или? Ами, примерно Фараш, шведските националисти, нали, които го поставиха, защото много от нещата, които всъщност за мен не са и толкова крайно националистически, които те дори твърдят. Дори Сидоров има такива тези също. И за НАТО да не говорим, нали, от новата истинска империя, според него, вероятно, на злото. Изобщо това крайно противопоставяне за мен е, някой казва, че е много естествено, но според мен се подклажда от и лично его, и от удобна слепота на двете страни, защото това, което наричаме и някои хора много упорито наричат като, назовавайки го, либерално-консервативен разлом, просто показва част от действителността, но прикрива друга. Защото нито либералите в този разлом, голяма част от тях са либерали, нито консерваторите в този разлом са точно консерватори. Национал-марксиста не е либерал, класически либерал, поне това, което ние говорихме. Нито пък национал-комуниста, който иска да подчинява институции на една партокрация, иска да обвърза всичко с хронична корупция, иска да потиска свободата на словото, е консерватор. Ами добре, мисля, че това е един много добър финал на нашия разговор. Ще го повторя пак. Национал-марксиста не е либерал и национал-консерватор... Неомарксиста, макар че... Неомарксиста, да. И национал-комуниста, пардон, не е консерватор. И в този смисъл и в контекста на това, което обсъждахме с теб, разлома либерален, консервативен, както го описват някои, включително и български псевдоконсерватори, не съществува. Много ти... В този си вид, да, не, в този смисъл, не да. Съществува. Иначе такова разделение, да, има, но не по начин, по който те го представят. Някой път ще се подготвя и аз малко по-задълбочено, защото ми се иска да продължа този разговор за теб, за разликите между консерватизма и класическия либерализъм, които, както се условихме, да, са много малки, но няма да е сега, тъй като вече 40 минути разговаряме. За някои неща са много малки, за други в историческия генезис не е точно, но да, това е малко по-различна тема. Както се пошегува един приятел, и консерватор е готов да хване пушката и да тръгне на революция, стига да дойде да назрее момента за това. Благодаря ти, Киро, за този разговор. Благодаря и аз.